здравейте, твичери! Днес с Васко ще оцеляваме сред природата, т.е. ще ядем само това, което си хванем. Няма да носиме въдици, въпреки че отзад зад гърба ми стърчи нещо подобно на въдица, но ще си правим въдици от дървета, от клонки и ще оцеляваме с помощта само на ето тази кутийка, само с помощта на този survival kit. И двамата не сме подготвени. Василий е малко по-подготвен, защото е гледал Bear Grylls. И не само, да. Той, значи, на теория е много добър в оцеляването. Сега ще видим как се случи на практика, хора. Целта ще е да хванеме пастърва в реката. Нямаме нито въдица, нито нищо. Единственото, ще ползваме това, което има в тази кутийка. Да не забравяме, че сме офисни пъхове и все пак не сме много добри в оцеляването, но нека да видим. Да, общо взето ще е как компютърни пъхове оцеляват отзад зад блока. Нещо от сорта. Останете с нас, ще бъде забавно. Сега трябва да отидем, за да си намерим готини въдици. Или поне дълги такива, че да може да достигнем някаква дистанция. Васко отказа да вземе гъщеризоните, което ще може да помогне, но ако не хванем никаква риба, ще ги вземем. Няма да готвим балканките, естествено. Зели сме... Какво сме взели, Васили? Зели сме чили, конкарне и хот дози, за да си направим чили дог. Точно така, американски кошарски стил. Обаче ще го сготвим само ако хванем риба. И ще запалим огъня сами. Да, т.е. ще бъде заместител на рибата, която хванем. Ако не хванем никаква риба, няма да ядем чили конкарне. Не. За да не готвим пастървите, заменихме пастървите с чили конкарне. Все пак сме catch and release канал, така че не изяждайте мечтите си. Още повече, когато глобата е 1500 лева. Още повече, когато глобата е между 1500 и 3000 лева. Точно, да. Отиваме да търсиме въдици. Останете с нас до края, ще бъде много забавно. Ето тук намерихме някакво подходящо дърво за въдица. Горе-долу идеята да е максимално дълго. Не. Да е максимално дълго и все пак да е жилаво, за да не е някакъв кол да им къса устите и да не хванем нищо. Е, всичко е на долния капинак. Иначе е това според мен ще стане. Обаче чая да видя дали мога да мина от някъде друга. О, аз си намерих въдица. Къде? Въпросът е, че еми е там. Въпросът е как да стигнем до там. Мишо през цялото време иска да слиза в някакви капини и да стане целият в кръв, за да е по-реалистично. Обаче при оцеляването най-важното нещо, което трябва да запомните, е, че не трябва да хабите излишна енергия, особено ако наистина става дума за оцеляване. И да оцелеете, а не да предприемате мерки да се забиете в най-големите капинаци. Да, така. Ама въдици няма. Това е добро. Направо директен телескоп. Да, ако искаш, чупи още един, да имаме резервен, да не идваме пак до тука. Ходихме около 10 км до тук. Обаче си мисля, че ще се щупи, братле. Значи, виж, за тези пастърви, които има тук, няма да се щупи. Той е добър и е лек, като карбонова въдица. Карбонов клон. Подай. А така. Ако не се щупи докато го държа, значи би трябвало да издържи. Да видим дали изобщо може да хванем риба без нашите луксозни такъми, влакна и лъскави примамки. Ами да го направим кроманьонски стил. От нулата. Добре, ще е хубаво да вземем една жилава да отрежем. Намерих си очила, които 100% са на някой колега рибар. Поларуитки. Не са в много добро състояние, честно казано, но май лепен даже. Нищо, аз нямам очила. Ако някой си ги познае, да пише отдолу в коментарите, ще му ги върнем. Срещу съответното заплащане. Ще му ги върнем. Явно някой е оцелявал, но не е оцелял тук. Сега ще анбокснем кутията да видим с какво разполагаме всъщност. Аз преди това съм я размотвал, като ми я подариха. И след това естествено доста неграмотно съм я вързал, но не беше по този начин. Имаме компас. Имаме компасче. Излишен. Ето какво има вътре в кит. Всъщност. Я да видим това какво беше.
Общо взето с това ще отрежем другата въица. Евентуално би трябвало с него да стане. Стоманено е, а тук имаме и скалпъл. С него ще си оправим рибарските такъв. Това е някаква корда, моя. Това е рибарска корда, която ще ни послужи за въиците. Мисля, ще стигне и за мене, и за Василий. Лепенки, на мен вече ми трябват. Това е за мечки. Не, това е за да режеш дърво. Това е трилн. Да режеш дърво ли, бе? Да, бе, трилн е това. Стига, бе. Да, като в гарота, само че няма да душиме мечки. Най-вероятно с него може да отрежеш дърво. Според мен е да отдушиш някакво животно или бук. Добре, хубаво, ще пробвам с него да отрежа другата въдица живовата, защото тая, дето я намерихме, ще се щупи. Хващаш го, слагаш кона и почваш да теглиш. Някой е предозирал с Bear Grylls. Добре, окей. Тампони, тампони за нос. Не, за... това са фитилите, това човек. Това е тиндъра. Да. Това е тиндъра, дето на български, не знаеме как е. Разпалка или нещо. Добре. Това е ако се давиме в ръката и ни това е за свирка за спасителна акция. Това е много важно. Човек, нямаме много... А това какво бе? Това е пувката сигурно. Не бе, каква пувка бе, това тежи бе, някакво такова е. Да, даже не знам и какво е, виж го. Да не е това за разпалката бе, защото е... Ако е метално, това е за разпалка, да. Това е магнезия, за разпалка. Магнезия, така. Тук имаме кукички и уловц. Да, и това с нож ще... Тук има още кукички. Тук има кукички за гигантски пастърви за шарани. Това е за монтана. Ние ще ползваме малките. А това, чакайте да го видим какво е това. Много интересно е това какво е. Това изглежда на контейнер, че за... за тиндър реално. Някакво контейнерче, в което да си направиш, да си държиш нещо сухо, това е за него. Да. Тоест, примерно, ако искаш да си запазиш тиндъра и минаваш през река. Тоест, имаш предвид... Да, тия двете. Тия двете. Да, мисля, че бе не е за това. Или е за това. Да, мисля, че е за това. Едното ще го оставим така, ако падна. Добре, кукичките. Което не мислимо. Което да. Общо взето това е, кита, с който разполагаме. Сега ще се пробваме да отрежеме другата въдица, която е жилавата, защото тая ако се щупи при закачка или нещо, защото кордата е доста дебела, да ползваме другата жилавата. Да имаме две, защото ни отне доста време, докато намерим изобщо подходящо дърво, което да е достъпно, за да може да вземем. Ето и офис плъховете могат да режат дърва. Не е много сигурно. Перфекшн! Това го стряза много добре. Често така, аз си мисля, че е уред за душение на животни. Трябва да вземем нещо като пувка, индикатор, защото с тия въдици, ако правиме на изтичане тип мухарската схема, със сигурност няма да усетим нищо. Така че трябва да си измислим някаква пувка или да намерим нещо, което да е подобно на пувка. Успях да намеря куха тревичка, която минава точно като пувката, все едно има през линия. Сега само трябва да измисля как да я застопоря, за да мога да си регулирам на различното ниво. Това обикновено при ваглера се прави с някакъв стопер, тук може да е с някаква друга корда или нещо от кита. Сега ще видим какво има. Да, ще ползвам тази лепенка. С нея мисля да си регулирам пувката. Ще откъсна част от нея и ще я сложа долу под пувката. Сега ще го направя на стоперче. Ето така. И ето вече имаме пувка. Връзваме куката. Нещата не потръгнаха добре за оцеляващите. Чай, защото са много гадно се е на такова. Влакното очевидно не е безпаметно.
Помни по-хуби неща явно. Единия сет е вързан. Сега не знам дали да слагам уловца или да изтичам така като на... Да изтичам все едно лова с муха. Дай ще пробвам да направя 2-3 контролни каста сега. Батко! Да, може би ще трябва и някаква тежест. Може би ще трябва някаква лека тежест, хора. И другия проблем е да си намериме стръв. Единия вариант за намиране на стръв е да си изкопаете черве и някъде отстрани от земята, обаче е много суха. И аз ще търся мамърци. Ей, това е най-хубавата стръв. Но 100% щом има малки пиявички, ще сложим и малки пиявички за стръв. Даже мисля да използваме проветката, която я намерихме в сета, да я използвам за нея да си държа стръвта. На такава ли сходиш? Василий! Хванах първата порция протеин. Много интересен гущер. Зеленоглав. И мисля да ми е първата хапка за деня. Шегувам се, разбираш се, голям симпатяга. Агресивен. Няма да го ядем, защото не знаем дали не е защитен вид и дали няма да ни отдрусат 10 бона. Като Беер Грилс. С този червей не хвана риба, не знам с какво ще успея. Мега як. Василий купава вече половин час, обаче червей няма. Почвата е суха. Аз мога го намерих във водата. Да, не виждам и аз. Я снимай как се пребия. Опитвам се да отида от другата страна. Ще ядем! Добре! Браво е, Баско! Е, лавата момче! Ще ядем! Ще ядем! Та е добра! Чакай да се снимаме! Чакай да се снимаме! Стой да дойда! Стой да дойда! Идвам! Браво е, момче! Браво! Направо ще ми скупи медицинър! Стой, стой! Вижте каква красота! Това по принцип означава, че бихме яли, но понеже реката е хвърни-пусни, разбира се, че ще я пуснем.
Разкошна пастърва към 23-4 см. Не е истина, хора, успяхме да ловим пастърва, значи ще ядем чили кон карне. Няма да ядем балканки, но ще ядем. Васко намери по-хубавата стръп, намери двама мареца и на него му удари. На мене на торния червей изобщо не иска да ми удари. На него му удари на двата мамареца. Евалата, спасихме, ще ядем. Мисията е изпълнена, хора. Ако това видео ви кефи, искате още такива видеа, щупете с край бутона и разбийте към банарият. Време е да пуснем рибата. Айде. Сега се взех. Сега ще отскачиме. Темперирал съм си ръцете. Идеално ледени са. Слабо е. Препоръчвам този модел въдици на всички, които искат да ловят. Може да си ги купите от Twitch Fishing. А, да, ако ви кефи този модел въдици, може да си ги купите от Twitch Fishing. Среден клас са към 400 лева. Ето това. Ето това е успешната стръв. Виждате как са камъчетата. Това се открива под камъните. Чупите го. И вътре има ето тази ларвичка. И с нея виждате. Тя е жива, това е най-добрата стръв за пастърва. Ето го, какво представлява мамарец. Или така наречения рученик, или не знам още как му вика. Водата е ледена, хора. Васко е виновен, че искаше без гащеризони. И така, докато Мишо все още, както виждате, на реката, аз събрах малко дърва, за да можем после да си напалиме огън. Опа! Откачи се! Откачи се, хора, откачи се! Току-що ми се откачи риба. Това е, хора, риболова приключи. И аз имах удар, обаче заради твърдостта на пръчката и се скъса устата, за да не обезобразяваме повече риби. Прекратяваме риболова и започваме към яденето. Екстра фаст акция, така е. Щом за един час имахме два удара и една извадена риба, значи ако ловим цял ден, ще си заслужим вечерята, може да натръшкаме 10 над 10 пастърви. Както виждате, не е важна кой знае колко въдицата, важно е желанието и страстта към риболова. Васко се изкепи много повече, отколкото хвана 50-ката миналия път, когато го водих да си подобри рекорда. Сега се изкепи повече, се радва като малко дете, като хвана риба с тази гега. Сега почваме вече да готвиме. Васко ще отговаря за готвенето. Палиме огън. Кроманьон стайл. Кроманьон стайл от сета за оцеляване. Айде. Ай. И сме яли от 6 часа. Нещата почват да загубяват. Вече почвам да губя концентрация и усещам как нещата върват към сериозни, сериозни проблеми. Трябва да намерим храна. Това е специален поздрав за драматичните образи в Игри на волята, които 2 дни не може да си запарят огън и 6 дни не може да си панят една с***. We have a fire!
хора, отне ни повече време да запалиме огъня, отколкото да захванеме риба. Но вече имаме някакво зачатие на огънче, сега се надяваме да се разрасне много. Ето за какво става въпрос. Пристигнаха и пастървите. За първи път в канала ще има кечен кук на пастърва. Покажи пастървите. Ето ги пастървите. Имаме пастърва едно, пастърва две. Я, и с тия хлебчета. За хот-доги. Изглеждат найс. И най-важното чили конкарне. Това откъде хова я го взимаш? Което се казва... Това цялото нещо ще се казва чили дог. Чили дог. Така му викат. От хит само, единствено в хит. От сам вкъщи ядяха тия бездомниците под моста, ядяха някакви такива работи. Факт. Така че сега ние като едни бездомници и безделници. Да. Ще си запалиме, т.е. вече си запалихме огънде, но сега ще си направим и чили докс. За целта ще ни трябва една пръчка, на която да печем леко кремвирчо. А това ще го хвърлим директно в жаралата, както е в... Това ще ни е сосчето ли, бе? Да, слагаш си в клепчето малко от това, като се стопли и отгоре едно с крем. Изглежда вкус. Правим! Айде си изгъса клечката. Айде на здраве! Цак! Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате, пишете долу в коментарите, искате ли да правим още подобни Survivor видеа и напишете долу някакви ваши идеи, които бихте искали ние да реализираме. Какво предлагате да е следващото Survivor видео и дали изобщо ви е харесало, напишете долу в коментарите. Айде, чао и до скоро! Чао, тук... на здраве! Тук отстрани може да си изберете спининг комплект, а тук може да видите всички Twitch Fishing Box кутии. Айде!